Следващите ни гости държат здрава волана на любовта и поддържат висока скорост. Той е популярен автомобилен състезател, а тя е новата посока в живота му. Румен Дунев и любимата му Ани скрепиха връзката си по съдбоносен начин. Врекоха се един на друг на 11-я ден от 11-я месец на миналата година, точно в 11 часа и 11 минути. А днес са в очакване на най-щастливото събитие за всички младоженци и са при нас на гости. Здравейте, младо семейство! Добре дошли, как сте? Добре заварили, здравейте. Откъде да започнем? Първо, как... От първата среща да започнем. Така, как се запознахте? Нека тайна ли е, че ти мълчи? Запознахме се в обща компания през приятели. Човека, който ни запозна, впоследствие избрахме да бъде и нашия бъдещ кум. Сватосника да бъде. Ани, ти спомняш ли си първите ти впечатления от Румен и въобще ти какво знаеше за него към онзи момент? Ако трябва да бъда честна, не знаех нищо до този момент за него. Нито кой, нито с какво се занимава, нямах идея, но просто ме грабна още от първия миг, в който го видях. Както казват хората, любов от пръв поглед наистина съществува. И при тебе ли така? Да, буквално от първата ни среща вече разбрахме, може би, че сме един за друг. Как се разбирате нещо толкова бързо? Ние това се чудим. Според мен са простички неща за хора, които вече имат опит в живота. Да, защото вие вече имате бракове зад гърба си. Да, имаме по един брак зад гърба си. Нещата не са така импулс. Ами има такива простички неща. Първо като интелекта, начина на обличане, начина на мислене на един човек, съответно и неговата външност, които могат да ти покажат страшно много. Ако вече имаш опита да го видиш това нещо, да. Именно това ме накара и предложа след това брак. А колко скоро? Колко време след запознанството и всъщност? 24 часа. Само 24 часа по-късно? Стига, да. Буквално ние бяхме цял ден заедно. На сутринта, когато се събудихме, казах, че наистина в нея виждам човек, който съм търсил, който съм мечтал. И нещата се потвърдиха. И в днешния момент вече близо няма по-малко от година, съм на същото мнение. И ако я срещна отново, бих изживял същите моменти и мигове с нея. Ани, как ти дойде тази така информация, че Румен направо ти предлага брак след едно денонощие? Ами сигурно, може би ще прозвучи доста налудничево. Но те, както и половинката каза, нещата просто се усещат, идват отвътре и всичко се случи по съвсем естествен начин. И съответно с въодушевление приех. Не си имала колебани? Изобщо никакви. Нито за миг. Опита на човек, за който преди малко Румен говори, от друга страна, не го ли прави по-предпазлив и такъв по-склонен да разсъждава, да се чуди, да мисли, да има опасения включително? От една страна, да, има го и този момент, но когато прекалено влезеш в тези размисли и страсти, изпускаш настоящето, хубавото настояще и съответно позитивните моменти. Много приятели ми казаха, бе, излизаш от брак с така тежък развод. Сигурен ли си, да, с син зад гърба, сигурен ли си, че искаш да си го причиниш още един път? Аз не мисля, че си причинявам нещо още един път. Напротив, моята концепция към тази връзка беше да дам на Ани една сигурност, да види в мене, че аз виждам хубавите неща, черти в нея и искам тя да се чувства сигурна, да се чувства осигурена, да се чувства по възможно най-добрия, прекрасния начин, да се чувства обичана. И наистина от този момент не виждам абсолютно никакво колебание в нейните чувства към мене, което ме прави изключително щастлив. И сватбата, прословутата сватба, която е 11-11 в 11-11. Шамбан, общо взето, да? На втория ден решихме вече и сложихме дата и за сватбата. Що точно 11-11? О, значи да, на 24-тия час предложение за брак, на 48-я час дата за сватба. Дата за сватба с така горе-долу концепция. Чия беше концепцията? 11-11, аз като спортист, като състезател, винаги съм се стремял към първото място. За мен е всяко едно класиране извън, нали, различно от първото място, го приемам като много тежко поражение.
което означава, че или аз, или хората в отбора, с които работиме, не сме си свършили работата като колектив. И има още много какво да работиме. Затова едно ми е, разбира се, любимото число. Аз съм роден на 11 януари. И затова решихме да запазим тази дата и буквално в същия миг Ани отиде, запази дата и почна една трескава подготовка за сватбата. А сватбения костюм сам ли си го избра? Сам си го избрах. Беше малко изненада, тъй като с множеството ангажименти, които се занимавам с спорта, с бизнеса и така нататък, подготовка на сватбата, така малко костюма остана на заден план. Mm-hmm. И малкото време, което ми оставаше да го подготвя, да го направя, малко ме притискаше времето. И тъй като спорта ми е дал много добри качества, за които се радвам, едно от тях е за много кратко време да вземеш бързо и правилно решение. Реших да заложа точно на този костюм, който се оказа наистина много ефектен. Аз тия качества съм придобил от моя съотборник и много добър приятел в живота, Калин Бенчев, който обича да влага много така, усилия в детайлите и по някой път някои неща, които не са чак толкова скъпи, изглеждат страшно ефектно. Аз сега виждам сакото тук. Мога ли да го... Ами не може да, с сватбата не съм го ползвал. Да, ти трябва да внимаваш. Да не се ожениш и ти още един път за 24 часа. Не, той дори един път не е свършил тази работа. Я да видим. Имаш възможността да го осъществиш с... Това е много телевизионно сако. Сега това ще ври на камери. Не ври ни най-малко. Да. Не чуват хората. Отива ли ми? Отива ли ти? Аз ще замълча. Отива ли ми? Некато на румеш, той е по-строен от мене, но все пак. Де си? Сашо, заповядай се дни. Не. Си се прибери за къщи в кухалене и тогава... Помисли за оригинален начин, защото и предложението за брак е било доста оригинално. С помощта на кучето на майка ти. Къде намери кучето на майка ти 24 часа по-късно, че да го ползваш, за да ѝ предложиш, не знам. Да, ползвахме кучето и с моя син Енрико отидахме набързо до мола. Избрахме един ефектен пръстен. Закачихме го на врата на кучето и кучето отиде при Ани, което наистина така, тя като видя, свали пакетчето от врата на кучето и като го отвори, буквално се разплака. Тоест нещата, които си поднасяме в живота, в нашия съвместен живот, всичките са, смело мога да кажа така, доста налудничеви, доста смешни, приятни. Живота от тук нататък сме избрали да бъде за нас едно забавление. С какво друго успява да те изненада? Те са толкова много неща, че може би не би могло да ми стигне цяло предаване да разкажа. Една от последните изненади беше за 14 февруари, разбира се, денят на влюбените. Беше така много приятна изненада с един страхотен букет и подарък към него. Няма да кажа, ще запазя за тайна за себе си какъв беше подаръка, но беше така много, много интересен начин поднесен също в колата. Какъв? Или това не искаш да казваш? Не, просто спряхме на път за работа. Помоли ме, даде ми една-две задачки, за да ми ангажира вниманието. Аз съответно се заех. Седнах на компютъра на имейлите, чакайки го в колата и през това време той си поднесе изненадата. Да. А кога и как ти му поднесе изненадата, че чакате бебе? А това беше... Горе-долу в същия стил. Всичките неща са при нас, както разбрахте, в такъв стил и в такъв дух. Помоли ме да отида до колата да й помогна да свали някакви покупки на задната седалка. И аз отивам, гледам, няма нищо на седалката. Едно... Тещи. Не, като химикалка. Е, да, не, да, сигурно химикалка ми е купила за
подарък. Отварям, видях теста. И така ми стана много, много приятно и много емоционално. Да, и... Жена ми ме изненада, спрати ми го на снимка. Снимка, теста, снимах, аз събуждам, отварям очите за работа. Бум, две чертички. Аз го опаковах с картичка, да, до него. И какво радост голяма. Предполагам, това е планирано, бебе. Естествено. Разбира се, с много любов. Значи ти имаш две от предишни брак, ти имаш едно, да, три общо, така да се каже. И, да, сега едно, живот и здраве, четвърто. Абсолютно. А децата ви как се разбират помежду си? Много добре. Опознаха ли се? Да, да, да. Те са вече големи, разбират, нали... Ние се опитваме да подходим и с разбиране, защото в психиката на едно дете, раздялата на родителите, така тежък стрес и шок. Но специално аз с моя син Енрико се държа много приятелски, много либерално. Не му слагаме с майка му граници, къде да живее, при кой да бъде и така нататък, където той се чувства най-добре и най-комфортно. Ай, той е 14 годишен вече, така, да, че... той не е малък. Той си е вече мъж. Очакваме още 4 години да поеме по неговия си път. Така че... държиме се максимално либерално към децата. Децата влизат в нашето положение. В тяхните очи аз виждам едно щастие от това, че пък тяхните родители са щастливи. Виждат положителни емоции, не само отрицателни. И когато сме заедно и когато виждат каква е любовта ни с Ани, това им дава също спокойствие и увереност в нашата връзка. А твоите хлопета как приемат тази промяна, житейска, важна? Адски положително. Те са безумно щастливи. И с нетърпение очакват вече появата на бебето и всеки божи ден ме питат какъв е пола на бебето, какъв е пола на бебето. Да, ние още не знаем. Да. Предстои. Между другото, меден месец имахте ли? Няколко пъти. Да. Няколко пъти. Да. Вие много пътувате, да. Къде? Ами, преди сватбата, буквално 2-3 дена преди сватбата, се върнахме от пътешествие. Една седмица бяхме в Лос-Анджелис, в Холивуд изкарахме. И една седмица в Лас-Вегас. Това беше преди сватбата. След сватбата ни се наложи да пътуваме като допълнение от медения месец до Шанхай, Китай. Наложи ви се? Ми се наложи, така ли? Да. Мисля, четахме, съчетахме бизнес пътуването с остатъка от медения месец, така че общо взето изконсумирахме го. Ани, браво, значи щастлив съм за тебе, доволен съм. Да. Има човека сериозен, ще пътувате, има ще потенциал. Се радвате. Да, има потенциал. Залагай ме на него, дръж го, всичко, да, ще бъде наред. Състезание предстоят ли ти за финал, да кажеш? Да, подготовка тече за пистовия шампионат на България за 2017 година. Подготвяме колата, подготвям се и аз. Ти 14 кратен шампион, ако не се лъжи. Да, в различни дисциплини, различни класове. 14 пъти бил шампион, да. И така хубаво ми тръгна годината с хубави неща, хубави емоции, моменти. Поканиха ни, между другото, и нас вече за кумове, като семейство. Имаме и там доста екстравагантни костюми и изненади, ама няма да разказвам повече. Коя е двойката, на коя че кумовате? На моя съотборник и много добър приятел в живота Калин Бенчев и неговата приятелка Симона. И там ще се покажем в най-добрата светлина и с така доста екстравагантни костюми, ама за момента ще запазим в тайна, за да не стане конфузна ситуация и да се развали сватбата заради кумовете. Тяхната сватба ще е на 17.07.17, защото няма 17.17.17, в 17 часа. Те да не видят нещо. Добре, благодарим ви за това гостуване, успех пожелаваме, на добър час и Господа е с вас, детенцето, ще го очакваме на бял свят. Аз е малко ще махна това сако, малко че много ми хареса така. Между време, вие вижте какво следва.